Марта, ако беше тук, да ще прави 40 000 снимки. Марта е най-само за изгрева снима. Обаче най-гадното е, че се вижда Перник и комините на Перник. Let's move on, guys. Пешо ще го качва в YouTube, затова говоря на английски. Нали? Нашето место не може да се снима, изгрева само знаеш. Нещо се та. Ей, Ляна, сега това ще го покажа на... Ще го покажа... Ей, това ще го покажа на Дари. Войчо, знаеш как се пребие тук? Значи веднъж на 9 в 4 часа сутринта пияни всички на кирки. А това не мога рожден ден, аз се кефа такъв. Викаш хам на какво. Ма пиян, тайга не мога върви. И сни фенерчета такива запалки. И вървим и е там нещо като ги. Ай, тук долу. Търкаласа и попсува. Викам, ааа. Леле, бе, изтъпах теле. Аз съм обирил от нещо. I believe I can fly. Това ми в главата. Знам. Step by step. I believe. Трябва да ми уж. Кой? Да ми уж. И там пеша. Много яко, брат. Аз искам. Ама сега тогава трябва да се паят. Подива да го убива в пъти пак да се. Ево тук, мама си жена. Аре не се е по гората да ходим. Снимаш клипче ли? Давай, ще го качвам в YouTube. Угазих! Валя, краси. Се опътка се спаза там. Пада по къздак направим, че. Мате, в V-Box ще го кача това. Но в YouTube. В YouTube няма ми разберат диалекта. Има една препоръка. Тръпайте да се вие, когато ще има там. Да, не, те ли е? Не украси. Ето тук. Аре, мувоните! Ще го кача в YouTube, но това говори на английски. Крайцата праскови, нали? Абе, не, да, също така. Де ми тъпа? Оооо! Фак! Апана, накраме целия. Вижте за Бога какво става. Глей, и това Америка, че ни гледа. Не, няма V-Box. Аз във V-Box ще V-Box ще окача. Мамицата ти дебе. Ще има просто. Накраме целия. Не са стъпи в нея. Е, тук братле, аз стъпи вас. И да не. Имате ли цъпетки или парцал нещо? Къде? Бате, що минахме тук и нещо убием? Ще бе го гледай какво. Аз си гледам. Сини на кафе. Е, тук вече мога да вървим. Е, тук. Дръж колата една. И не, аз не разбрах къде отиваме. Кажи къде е, бате. Е, тук, е това да бъде че те ще върши камерите, а хайсия, бе. Тя малки. И слушай. Тук им педара се буш, моя майка. Как си бера? Няма никой. Бучо ми се качва. Разказва история. Вътре има хора и гледат телевизия. Не. Наведнъж ще прескочи тази. Доли, бе? Да. Аз съм два пъти. Докато съм прескочи. А той какво? Изпрегат за ръцата й. Да, бе, те бяха вече в гората, аз слизам такъв по тук. Бе, леле, боже. Просто заразали. Зарезаха ме. Аз да го изям, ако ме фана. Това става всеки път. Той се колите, лата, мене ме бият. Пикате върху шапки, мене ме бият, лата. Аз съм видял. Добре, Киро пика. Гледах си тук. Бате, Това е предимството на големите чепици. ще те убия в 5. Аз съм на такова.
Петри нещо, убие. Ааа! Че ми потече с опала. Потеща е така, ципка. Как те съм наркомани, другирани. Леле! Много ясно. За колко време? Абе, ти откачи ли бабата? За колко време ще снимаш? Имам още 32 минути. Не тъпо ще отидем да сам. Връщаме се. Може бе, няма толкова. 10 минути сме горе. Да, сега се върнем, бе. Се увъргаляхме тука. И какво се пазите? Така мина на око. Яка къщичка. Мина, бе! Виж ти нещо става, ти не чуваш от чистия въздух, той полудел откачи. Се напри на гъз, бате. Жив път. Оня беше умрял. Иване, кажи как се казва това, къде ще ходим? Това тук се нарича разкръски. Разкръски, чухте ли може? Разкръски. Айде кажи бе, бате. Това е разкръски тук. А горе ще имам меческала. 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 Пензил майка. Има мече чешма. Мече чешма има. Всичко. Всичко. Сега се увъргаляме тука. Това ще ти опаткам ваша. Yes! Асфалт! Не се радвай на асфалта. Асфалт! То се изгори. Снимай там, бе! Сега идвам. Бегай, братле, война! Би ти кажи кой ще. Какво се наби в лайната, бате? Не иска да снимай там. Зад хълма. Там се вижда язовир, като се качим. Басяк. Как си го кръстиме? Филипчето. Как ще го кръстиме? Село Кладница. В Кладница. Да, село Кладница. Между другото, знаеш колко много снимки има? Много снимки. Тук не съм пъсна, бе. Тук пак някакви богатащчета. Мутри, разбира се. Да, какво съм направил така? Да. Те си супер гениален да го направиш. Тая язовир има. Да бе, го язовир. Бати картината, брат. Не, това трябва да се снима. Let's move on! Това педара сме снимал. Ще ти гръмна, какви ги гръмкаш тук. Ще опаткам. Бат, това го учим и Бог ще изложим пред цяла България. Няма да си изложиш, тук сме напред малко. Няма какво си излагаме, бати, това е яко. Ставам известни като педарас Стамбили. Стана известни като той на В този Стамбин не мога да разбера. Педал. Стамбин е педал. Уу! Правим реклама на Стамбини, видяхте ли? Какво си снимаш? Гледай. Доберман служили богатащицата, вижте. Не, добър мамата пак. Какво е това? Добре, Ротвайлер, как се? Смеска между Ротвайлер и... Това ще стъпи върху просланството.